Здравейте, днес ще ви покажа интересни шоколадови неща. Това са шоколадови яйца, неща, аз пък яйца. Има и шоколадови яйца. Ето това. Едно шоколадово нещо. Ето това. И всичко, което виждате. Просто да ви прегледа и да ви покажа. И исках също да съобщя, че който ми напише в коментарите на този клип, който иска още абонати, ми напишете аз напишете, за да се абонирам за каналът ми. Чао! И аз ще кажа за кого съм се абонирала, като ме питате абонирай аз, като ми кажете аз, както аз ви казах. Ако съм се абонирала за канала му, ще му кажа. Добре, хайде, чао!